ден, кога започна да се занимаваш с съвременен танц? Какво беше за теб твоето начало? Много звездно начало, много изненадващо и много спонтанно решение, което започна с университета. Това беше много изненадващо и за моите родители, и за мен самата, защото наистина беше от един ден до другия. Аз ще се занимавам с танц. Добре. Шок в семейството. Оттам реших да се запиша в Нов български университет и общо взето от тогава до сега, стъпка по стъпка, си вървя в моята си посока, която вече е малко по-встрани от съвременния танц. И сега съм концентрирана повече в сферата на импровизация в танца. Съвременният танц ми е дал много важни неща. Технически, физически, възпитал ме много. Но сега съвсем леко просто съм се отдала на друга посока. So, now for Gloria. Gloria, when was your start with contemporary dance? Okay, I did the ballet career, so I was very focused in classical ballet. At the same time, we're having contemporary classes, so this was 15 years old, from 15 years old, even to be more serious. It was more ballet than contemporary, and slowly it was progressive for me. I went a bit more towards contemporary and a bit more until getting to improvisation also. But yeah, it was slowly, from the 15 until now, it was like shifting towards your interests. Yeah. Voilà. Как се срещнахте? Как започнахте да работите заедно? Да, срещнахме се преди 1 година и половина. Може би се срещнахме преди 2 години, но преди 1 година и половина взехме решение да направим проект заедно. Идеята за един проект и работата много бързо ни стана ясно, че искаме да продължим да работим в същата посока заедно. И сега вече имаме 2 проекта разработени и много планове за напред. Срещнахме се на workshop. Естествено, това са местата, които срещаш хора, които можеш да разпознаеш съмишленици. И така. So we talk a little bit about the work together with Danny. So if you want to add something about the process to work together. No, just that it's barely started now. No, I think it can give. There is stuff to research for many years, so that now it's just very beginning. Okay. I think, yeah, we are starting to get our hands dirty on it. Водихте импровизационно ателие. Какво беше така голямото предизвикателство или какво беше новото за вас в този процес? Най-новото беше, че правихме първо заедно workshop, което отдавна стоеше като идея и сме ви благодарни, че ни предоставихте тази възможност. За първи път да опитаме как бихме работили заедно като екип и то водейки workshop. Второто е възрастовата граница, естествено. В началото имахме идея за група от хора, които имат повече опит в движение. И това беше просто едно много голямо и много хубаво предизвикателство за нас. И сме много щастливи, защото децата бяха много отворени да взимат материала, който им предлагахме и даваха наистина почва да слагаш още и още и още. Така че мисля, че ателието беше много успешно в 3-те си дни, които им постарахме се да им дадем различни неща и различни посоки в сферата на импровизация. И сме много щастливи да чуем от самите тях, че накрая много от нещата си им харесали. For Gloria, you lead a contemporary atelier focused on improvisation. And what was the
let's say, the biggest challenge in this process for you? For me, to discover that they were younger than I expected. Yes, in fact it's true, because it's not an easy material for young kids. They are, and it's normal, they are in a moment of being explosive and showing off, in fact, and using all the capabilities and skills to repeat their same turns and the same turn. It's what you want, what you feel like doing. And then the work of improvisation wants to go more from the inside, from the qualities. It's a bit more refined, let's say, and then it goes a bit against what their age wants. But that's maybe why it's good also, that they get to know other parts of the spectrum of dance, no? And this was the challenge, to make it interesting for them and to make it useful, of course, because if you give stuff that it feels too far, they will continue doing what they do, which is what they have fun with. And I think we managed to merge both things. So that was it. I'm so happy. Ти каза, че така, стъпка в страни от съвременния танц. Може би последният въпрос би бил тогава по-скоро, не конкретно как се развиват нещата и какви са твоите впечатления по отношение на съвременния танц, по-скоро по отношение на новите форми в изпълнителските изкуства. Доколкото имаш такива наблюдения в страната, или ако би искала да кажеш нещо по-глобално европейски по темата? Difficult question. It's a really difficult question, yeah. It's a big question. Много голяма е темата. И няма лесен отговор на този въпрос. Ще ми се да има по-лесен начин. Опитвам се да не съм, защото от 1 година и половина сега живея в Испания, и се опитвам да не съм откъсната от какво се случва в България, обаче виждам, че все пак нещата се движат и понякога изпускам. И не мисля, че съм на 100% адекватна към нещата, които се случват. Виждам, че борбата продължава, виждам, че стъпки се правят. Супер радващо е. Аз за това много се зарадвах, като вие се включихте, защото този път не е само София и случките там, а и извън София, че нещо друго се случва. На ниво на сцена, на ниво на продукти, надявам се наистина колегите да намират повече възможности за работа. Трудно ми е наистина да отговоря на този въпрос. Какво може би, каква е разликата за теб? Има ли изобщо, сигурно съм, че има всяка вероятност в работата в Испания в момента, т.е. какво ти като артист чувстваш и намираш там? Има повече спокойствие и хората комуникират. Хората умеят да комуникират помежду си и го правят открито. Това тук много липсва. Между артистите много трудно се забелязва отворено сърце, чиста душа, някакви такива качества са промити. Има прекалено много лицемерие и прекалено много задгърбване на неща. Мисля, че това е голям проблем като цяло в това, че нещата са малко несмазани в системата на култура. Не искам да говоря глобално, защото винаги има изключения. Но това ми прави огромно впечатление. Начина на комуникация. И това е най-първо и основно нещо. Просто виждам, че много проблеми тук са на база на това. На общуване, което е първо. Реалност, наистина. Огромно съжаление, но реалност. Това съм и преди съм срещала пречки в работата си тук, с колеги, с хора, за жалост, за въртане на колело и така нататък. И там наистина виждам една по-голяма лекота. И то защото се дава свобода на теб самия. Точка. Okay.
So, my last question is related to the new forms in let's say, performing arts, not exactly contemporary dance, but in performing arts in general. So, from your point of view, let's say the direction, not in the Bulgarian local scene, but maybe in general in Spain or in European level, what do you think it's, let's say, the challenge? Towards where it's going? Yeah. Big question, yeah, huge, and very curious about it myself. I couldn't try to predict. I just see more and more, it's not even this, now it's like 360, like everything merging to each other. There isn't one line, I think, thank God, there are how many different lines. Little break. And I don't know, I wouldn't know what to add to this. I think it's so huge, the amount of things that are happening and that are being made, and the amount of possibilities also, and opportunities that are given to all kinds of artists and to all kinds of arts to also interconnect, that it just multiplies. Yeah, that's how I see it now, or the things I've been seeing. And in Spain, well, she probably compares Bulgaria to Spain. I compare it to, I was a long time in the Netherlands, so for me, you know, they are in another step also. So Spain is working towards that, but it also has to do with political and other fields and funding and so it's developing, but it's still some steps away from Northern Europe, let's say. Okay, and I'm curious, do you have both some experience out of Europe? If we have experience out of Europe, with residences or workshops or performing, yes, but not to stay long enough in a residency. Аз не само в Европа, извън Европа не. You're open to it? Maybe in the future, so thank you. Merci, благодарим.